Здравей, Миролюба! Днеска беше последното ти състезание в Алания, Турция. Имам няколко въпроса за тебе за изминалия сезон. Кажи ми, кое е най-успешното ти състезание през сезона и с какво ще го запомниш? Най-успешното ми състезание през сезона е това в Сърбия, в което участвах при жени и честно казвам не очаквах толкова добър резултат. Но това е състезанията, от които показва, че с вяра и постоянство може да изненадаш дори самия себе си. Има ли старт през сезона, на който си казвала по-добре да не бях стартирала? Честно казано нямам такъв старт. Всяко едно състезание го приемам като урок, независимо дали е успешно или не. Всяко състезание ме учи на различни неща и ме мотивира за следващото такова. Добре, какъв беше най-големият ти урок? Дали е житейски или спортен през сезона? Най-големият ми урок е, че постоянството и търпението винаги се отплащат и не трябва да се отказвам при малката трудност. Да. Ако можеш да върнеш времето назад, какво би променила? Може би бих наблегнала повече на възстановяването и менталната подготовка, защото понякога се фокусираме толкова върху тренировките, че забравяме да възстановим тялото и ума си. Така. Какво предстои през 2026-та? През 2026 ще се опитам да подготвя повече за състезанията, да съм по-конкурентно способна в международните състезания и стартове и да подобря дисциплините, които за момента не са толкова добре. Какво би пожелала на всички, които искат да занимават с триатлон по-сериозно? Най-вече момичетата. Бих им казал да не тръгнат с големи очаквания, да тръгнат с желание и да са постоянни в спорта, защото той не е един от най-лесните. Добре, благодаря ти и пожелавам ти хубав сезон да имаш следващата година. Благодаря.